на обектите. Спектакълът "Рейс" по Станислав Стратиев показаха тази вечер актьорите от театралната трупа към Младежкия център. Този път е отворен. Чакай първо да влезе. Вече влезе много. Пиесата ни пренася в автобус, в който пътуват различни персонажи, всеки от които търси своята истина. Това е едно невероятно комично, поетично и незабравимо пътешествие в територията на българските нрави, трогателни, странни и абсурдни. А и не е изключено да открием част от себе си в някои от образите, пътуващи в рейса, коментира за постановката режисьорът Румяна Николова. Ще видят себеподобните си. Хората от обществото, хората такива, каквито ги виждаме всеки ден, тръгнали на някъде като едно своеобразно пътешествие в живота. Тоест, всеки от нас може би понякога тръгва на някъде, не знае на къде, в една неизвестна посока се движи. И може би някой ни ръководи, някой ни води на някъде. Това са типичните герои на Станислав Стратиев. Такива едни смешни, причудливи, много странни и с много странни реакции. Но всъщност, нищо, че тая пиеса е писана преди 40 години, някои от нещата до болка се повтарят и в днешния ден. Включително и счупените автобуси, включително и проблемите, които имаме на днешния ден. Мисля, че звучи много съвременно Станислав Стратиев. Стигат ли в крайна сметка всеки за където се е напътил? Да, след много препятствия и перипетии, в край на края ще се връщат от това пътешествие. Тоест, отново тръгваме по стария път, отъпкан. За уникалната атмосфера роля играят и декорите, както и озвучението на постановката, в което 17-годишните актьори търсят формулата за спасението на хората, които се намират в един затворен свят и уж трудно управляват живота си.